Здравейте! Днес ще ви покажа как се понижава изходното напрежение на звукоусилвателна уредба, съставена от 4 усилвателни блока или 8 изходни канала, работещи паралелно върху общ товар. За тази цел предварително съм свързвал тези блокове в паралелен режим по вход и по изход, но нека видим какво точно съм направил. Както виждате, всички блокове са свързани с кабели. Този е входния кабел, който свързва всеки един вход на блока към следващия вход на другия блок. Връзката е с съединител акустичен 5 или по-известен като петица, като се използва сигнален кабел с 5 активни жила, 5 жилен, т.е. ширмовка, и 4 активни. 2 жила се използват за прехвърляне на входния сигнал от блок в блок и още 2 жила за изхода на диференциалните усилватели, който е свързан паралелно, за да изравни коефициентите на усилване на всеки един канал. Изходите са свързани също паралелно с мощчета. Всеки изход е свързан с изхода на следващото стъпало с помощта на тези мощчета, като се спазва с фазиране черна клема, червена клема. И най-важният съединител, който осъществява паралелната работа, е този съединител, който е син на цвят. Тук съм донесъл и още два, които са черен и червен. Всеки един от тези съединители определят в какъв режим ще работи крайното стъпало. Черният режим определя паралелна работа само по вход. Тоест, към всеки канал може да бъде подаван сигнал, който ще бъде еднакъв за другия канал. Изходните канали са в двуканален режим, т.е. не работят паралелно. Червеният съединител спаралелва и изхода, т.е. работи вече паралелно и изхода на стъпалото. Синия отговаря за работен режим 200 вата, също с паралелна работа по изход. Белият съединител пък определя работата паралелен режим между горните два червен и син. Тоест работи между тези два режима. В случая ни е необходима голяма изходна мощност, отдавана в товара, и за тази цел работят в пети работен режим, паралелна работа по вход и изход 200 вата. Тези съединители спаралелват входа на усилвателя, прехвърлят захранващи напрежение по диференциалните усилватели, подават напрежение към индикатора за съответния работен режим и спаралелват изхода. Ето тук малко е трудно да се види, но има две мощчета допълнителни.
За измерването съм донесъл сигнал генератор, с който ще следим формата на изходното напрежение. Сигнал генератор за напрежение с синусоидална форма. Волтметър, амперметър и калкулатор, с който ще пресмятаме изходната мощност. Да включим уредбата. И всеки един усилвателен блок. Както се вижда, в момента работи в 200 ватов режим. Паралелна работа по вход, паралелна работа по изход. Паралелна работа 200 вата се характеризира с това, че блока работи в паралелен режим с два изходни канала, обединени в един. Т.е. общата мощност е 200 вата, 100 плюс 100 върху някакво товарно съпротивление. В случая 4 ома. Всеки канал работи върху товарно съпротивление от 8 ома, като се свържат паралелно, това съпротивление пада на 4 ома. 100 ватовия режим се характеризира с това, че общият допустим товар, който може да бъде включен към стъпалата, трябва да бъде такъв, че блокът да отдава върху него мощност от 100 вата, независимо, че работят двата изходни канала. При авария на един от двата модула, мощността ще бъде запазена, без да се претовари стъпалото. И режим 200-100, той характеризира горните два режима, с разликата в това, че когато един от двата изходни канала спре да работи, изходното напрежение ще бъде понижено с помощта на второ реле, което ще превключи секциите на изходния трансформатор. И нека преминем към измерване на напрежението с 4 работещи блока. За целта ще подадем напрежение 0 дБ, напрежение 775 мV, отговарящо на напрежение напрежение 775 мV, отговарящо на стойност 0 дБ. Изходното напрежение вече е 30 волта, изходният ток 11 ампера, което съответства на мощност, която ще изчислим по познатата формула: напрежението на квадрат разделено на товарното съпротивление, или 30 волта по 30 волта ще разделим на 2 ома. 2 ома е товара. И получаваме мощност от 450 вата. Изходното напрежение с тази форма. Честотата е 1 кГц. Световен стандарт за измерване на параметри като изходна мощност. Сега ще изключа един от 4 блока, независимо кой, с
което ще симулираме повреда в някой от блоковете. Т.е. двата канала няма да работят в паралелен режим, но ще бъдат свързани към постановката и към схемата, която ще намали изходното напрежение. Да речем, ще спрем трети блок. Изходното напрежение се понижи на 27 волта. Изходният ток също се понижи, като формата на изходното напрежение не се промени. Т.е. не претоварваме стъпалата по никакъв начин. И мощността, съответстваща на това напрежение, е 364 вата. Ще изключим четвърти блок. Изходното напрежение пада на 21 волта. Изходният ток също се е понижил. Формата на изходното напрежение се запазва. Продължава да не се претоварва уредбата с този товар. Въпреки това работи и отдава мощност, която ще видим на колко вата отговаря. Имаме почти 220 вата с работещи два усилвателни блока. Ще изключим втори блок. Ще оставим да работи първи и ще видим, че изходното напрежение се е понижило на 13 волта, изходният ток на 4,9 ампера, почти 5 ампера. Формата на изходното напрежение също не се променя, не ограничава периодите, както положителен, така и отрицателен, което значи, че стъпалото не се претоварва по ток.